Колеги, добре дошли на пресконференцията след матча Ботев Любимец 2 на 2. Пред нас е старши треньора на гостите, Стамен Белчев. Ще чуем неговия коментар за изминалия двубой, след което вие може да зададете въпроси. Господин Белчев, заповядайте. Моят коментар е за моя отбор. Аз не мога да коментирам отбора на гости, което е нормално. Мисля, че играхме добре, един добър матч изиграхме. За съжаление, не знам след матча дали да се радвам на тая точка или да съжаляваме за пропуснатите две. Но се радвам най-вече това, че примерно 3-4 матча има постоянство в играта, има настроение, желание така от всички футболисти. Надявам се така да продължим. В интерес на истината, мисля, че се получи един добър матч за стандартите на Б-група. Както можеше Ботев да победи, така и ние можехме да победим, но 2 на 2 за нас не е толкова лоши резултат. Заповядайте за въпрос. Амбициите на Любимец като цяло в първенството, какви са ли? Амбиции, играем матч за матч. Надявам се да сме фактор в групата. Апетитът идва сяденето. Ако имаме възможност да атакуваме А група, няма да се откажем в никакъв случай, но сме стъпили здраво на земята и мисля, че така за сега добре вървят нещата при нас. Илиан Радонов продаде ли много клон? Доколкото знам, има подписан предварителен договор. Поредният така лош и тежък матч за нашия отбор. Явно, че напрежението е много голямо. Аз виждам поведението на момчетата през седмицата, виждам и по време на матч. Просто напрежението ги сковава. Според мен не пропуснахме при 1-0 да вкараме втория гол, така както беше и с Спартак Варна, но тук беше малко по ясно изразено там с това положение на петия Атанасов. Въпрос. Как ще коментирате Бълков феновете и не искате оставката? Според мен е нормално хората да не са доволни. Явно, че очакванията са били. Аз имам съвсем други виждания, но очакванията в тия хора са съвсем други. Господин Хупчев, казахте, че до сега все пак Ботев не е бил надигран, въпреки че не се е вкарал в разположенията. Този път сякаш отбора беше и надигран, като игра и то на домакински терен. Какви мерки ще вземете? Ми, трябва повече да тренираме. Това са единствените мерки, които аз мога да взема. С тия футболисти, с които разполагаме, повече все повече да тренираме и по-добре да стоим на терена. А смяна на някои футболисти, които не се представят добре и така нататък да влезат други или нещо, какво предвиждате ли в този ред на мисли? Еми, когато нещо не върви, трябва да има промяна някаква. Също възможно е. Какво можете да кажете на феновете отвън? На феновете отвън какво можете да кажете? Ами аз няма... Не съм аз човека, който трябва да им казва нещо. За мен е търпението е най-важно. А какво те разполага ли с нападатели, господин? Да, достатъчно. Ми бяха до 60-те минута. Сега, това е ваше мнение, някакво ли или какво? Вие критикувате някой или какво? Питам ли, какво ли бяха нападателите до 60-те метра? Петър Атанасов беше нападател. Защо трябва да ги коментирам тия неща с вас? Защото феновете се интересуват от това. Не. Ботев изгражда отбор и то за мен е, аз пак казвам, моите очаквания са така умерено оптимистични, още от самото начало. Виждам с какви хора разполагаме. Сега аз не мога да отговоря на всички искания на феновете. Вие нещо конкретно ли имате в предвид, като казвате феновете? Защото аз мога да ви отговоря директно на всички въпроси. Не, защото феновете твърдят, че се Ботев никога не забравим, че играем без нападател. Това се чува на всяка стадиона. Така, това е ваше мнение. Вие като представител на феновете ли го коментирате? А, журналистите? Еми,
преди предната пък седмица имах към 20 обаждания пак от фенове, които пък не искат да играе еди кой си нападател или пък не иска да играе еди кой си футболист. В началото, като дойдохме тук, пък други фенове може би се обаждаха и казаха, че селекция ще правим само от момчета от Пловдив и от региона или от клуба. Сега пък други казват, вие вчера поставихте въпроса, че селекцията не била правилна. Политиката на клуба... Това е ваше виждане, аз не искам да споря с вас на тук, това не е подиум, който трябва да дискутираме тия ваши мисли и разбирания. Това, което аз очаквах още от самото начало, е за едно много трудно първенство. Политиката на клуба ми беше ясна и ми е ясна все още да се изгражда един отбор най-вече от хора, които са минали през този клуб и са рожба на този клуб. И на мен това ми допада. Резултатите са плод на възможностите на играчите или има някакви интриги от футбола? Стига с тия интриги. Смятате, за интриги че... питайте футболистите. Аз мисля, че няма никакви интриги и те, той, който излезе, поне иска да... Може би тук вече е въпрос на възможности. Момент. Има ли наложено наказание на клуба в седмицата в размер на 2000 лева? През тази седмица? Не, няма такова нещо. Той твърди, че има. През тази седмица? Аз това предвид им, като казвам интриги, казват, че не знам дали вярна информация, казаха, че част от футболистите не са съгласни повече да им бъдете тренер. Това поне излиза сега това, като разговори с играчите. Курдов твърди, че не точно Курдов, негови приближени, че е губен през седмица 2000 лет без мотив. Лично от вас. Не знам, казвам, питам просто дали има такова нещо. Нещо сериозно ще ме питате ли? Този мач може би е началото на една голяма интрига в отбора, която всички вън очакват да си подадете оставка. Ще го направите? Не. Нещо сериозно за играта. Имаме ли да говорим? Оставете ги тия неща. Действията на Буджев, който за 20 минути се изкара червен картон. Понеже го познавам добре него, би ги коментирал като прекалена мотивация. Това младо момче, то гори в играта. Много млад, прави си първите мачове в професионалния футбол и с тая неопитност допусна тия бързи два фала. Единствено с това, друго нищо. Това момче специално, мисля, че го познавам така добре. Виждам как тренира. Смотрите ли брата в титулярен став на Киков, който тук ще подписал да го с... Той е тренирал от една седмица. За мен изигра, като първи мач изигра добър мач. За мен. Но сега малко, веднага след матча едва ли ще бъда така обективен в оценките. Аз понеже, ако ни задава тук за определени играчи, бих попитал за Бошков. Да не е Бошков. Значи имам си оценка, но не бих я споделял. По-добре нека пред отбора само да ги коментираме тия неща. А смятате ли, че футболистите в Белгодия по някакъв начин? Не. Сиграци? Не. Господин Кучев, колко време ви трябва, за да гледате менталитет на победителя на тия момчета? Защото има 3-4, които си го имат с рождение. Да, така е. Колко време ни трябва да им гледате менталитет на победителя на тия? Значи този процес за мен продължава дълго време. Не за мен, а по принцип е така въобще. Продължава доста дълго време. Но с тия мачове мисля, че някои се изграждат по-бързо като характери, като победители и като лидери в отбора, други така си остават. Но аз мисля, че в този отбор има потенциал. И то така не малък. Много рано, господин Кучев, имате ли идея как да се излезе от тази ситуация? Еми то е най-лошото, ако няма идея. Това е, тогава вече няма изход. За мен тя не е идея, това е единственият път. Все повече и повече работа и тренировка и дисциплина. Имате ли още въпрос? Ще предложите ли на ръководство някакви наказания след този матч за определени футболисти? Най-малко, които не са спазвали тактическите ви наказания. Мите, друго има ли нещо?
Само да че против тази клуба да се прави селекция с рожби на клуба, за бъдеще пак ли ще бъде така? Ще се търсят от други само, които са мели без Ботев? Кое бъдеще има предвид? Трансферния прозорец е затворен, така или иначе ние не можем да купуваме вече футболистите, че имате предвид от... По принцип 2 месеца и половина, 2 месеца. Е, има време до тогава. Не става по-скато политика, не. Това са неща, които не знам дали въобще са предмет на разговор сега. Ако нямате повече въпроси. Само един последен въпрос, господин Кучев, извинявам се, че така за втори път сега. По принцип, треньорски, който залага на дефанзивната игра или така решавате с тази селекция Ботев, трябва да се играе дефанзивен футбол. Защото всички очакваха Ботев да мачка да играе офанзивен футбол, да бъде този Ботев, за който се мечтаеш цяла игра. В момента виждам един дефанзивен отбор с 6 или 7 защитника на всеки един мач. Тук виждаме различни неща. Като казвате, всеки очаква ще да види отбор, който да мачка. Какво имахте в предвид? Да побеждавате с разлика поне в домакинските мачове. В Б група? На базата на какво са вашите очаквания? Да побеждаваме с разлика? В отбора играят 10 човека, които са играли в различни национални гарнитури и в А група. В Левски, в ЦСКА, Локомотив, София, да не ги изрежда, Локомотив, Пловдив, все водещи отбори. Няма подобен отбор в Б група. Къде, кои са тия 10 човека? Имате трима играчи от ЦСКА, един от Левски, един от Локомотив, ако не знаете, да ги изрежда на всички. Ма, кои са ти от ЦСКА? Трима младежки национали. Колко време играха в ЦСКА тия момчета? Моля? Те дори не играха. Кажете му на колегата. Ние дори го продадоха в един отбор, който е хил да пускате първенство тази година. Това са неща, които едва ли трябва да... Аз разбирам, че тук при вас това е страшно изразено. Вие зададохте няколко въпроса. Половината, 90% от тях бяха за глоби и за наказания, а сега пък за селекция и за защитници. Явно, че тия неща ви интересуват вас. Иначе основата, която трябва да се гради и което трябва да се работи, малко хора ме попитаха, за съжаление. Аз не интересува истината. Аз питах за 2000 лева глоба. Вие казахте, че няма такава глоба. То може да се докаже това. Да, може. Казвам ви, тая седмица Наско... Добре, аз нека все пак е... пресконференция официална, ако има въпроси, задавайте въпросите и коментари. Значи, ето тук сте 20 човека, казвам ви, Наско Курдов тая седмица не е глобяван, или поне аз не знам да е глобяван. Ако си има някакви стари глоби, той трябва да си ги е платил, но тая седмица даже не знам дали някой е глобяван въобще тая седмица. Но това ли е големия въпрос, големия проблем за вас? Проблема е, че скандалите в отбора не се изнасят, крият се. И това носи до нови скандали се бега. Целият град знае, че Тимонов и Курдов са готови да се хванат за гуша за гуша. Само, че всички в ръководството се правят на луди, че не знаят за този. Вие скандалите във вашето семейство изнасяте ли? Казвате ли ги на всички? Треньорен човек, който трябва да ги реши. Защо? Ние ги решаваме. Ние ги решаваме. Сега. Хора приближени, нали знаете? Хора приближени до еди, кой си ми казах? Хванете го, момчето, а аз миналата седмица го поканихме и на пресконференция, беше тука. Някои от вас присъстваха тук. Защо не го попитахте тук? Не, напротив, вие го попитах. Даже имаше и такива въпроси. Той ви отговори. Аз ги задавам с най-добри намерения към вас. Не, съмнявам се. Съмнявам се. Да. Ама, вижте пак, на 2-3 пресконференции говорим, вижте пак за какви неща говорим сега. Значи само 2 или 3 човека ме попитаха за неща, които наистина са болни при нас в момента и които наистина трябва да решавам. Другото са интриги и обиди и оставки и наказания и не могат да се гледат. Това е тук с годините така основните теми, върху които се пише и се коментира. Имат ли журналистите и медиите някаква конкретна вина за... Не. Защото беше споменат тук някакъв чук, че има някакви така персонални атаки по медиите и така нататък. Смятате, от кой? От мен? Какво е заявено на клубния сайт вчера? Няма от вас, мисля. Значи може да има някои мнения, аз казвам... Смятате, че те влияят на играта на отбор? Това е последната причина, която ще търсим някой от медиите да ни е виновен или феновете. Точно обратно. Значи, дори в този матч феновете, аз
за мен тия фенове, които са срещу положната трибуна, поне тях ги виждам как поддържат отбора. Дори двата гола срещу нас, тъй че медиите са ми последната пречка, за която ще се оправдавам. За вас днес къде беше по-големият проблем? Защитата или изграждането, атаката? Според мен днес колегата ви е прав. Първия матч, който смея да кажа, че отбора, че ни надиграха. Така е. За мен обаче обяснявам си го с прекалено голямото напрежение, особено на нашия терен тук, което със всеки изминат матч се появява в отбора. А това напрежение може да спадне и може да го тушираме само с победи. И това беше повода, така в този ред на мисли ви казах, че единственият изход за мен е повече тренировки, по-голяма дисциплина и много по-сериозно отношение към професията.